За първи път след пренасенето на мощите на свети Иван Рилски от София до Рилската света обител през 14 век, по същия маршрут днес тръгна поклонническо пътуване. То е организирано от Българската православна църква и е по идея на столичната община и на настоятелството към храма Света София. В дните до 5 август миряните ще бъдат на много от местата, свързани с битието на покровителя на българския народ. Първото поклонническо пътуване до Рилската света обител започна тази сутрин с литургия в храма Света София. После литийно шествие с кръста, хоругвите и икона на свети Иван Рилски пое към ротондата свети Георги Победоносец. Именно там през 1469 година са тръгнали мощите на светеца за Рилския манастир. Почти всички поклонници бяха млади хора. Това е най-страхотният старт на Богородичния пост за мен и изключителен начин да почетем свети Иван Рилски чудотворец. Личният мотив при мен е любов към християнството, интерес към подобни поклоннически пътувания, защото и уча магистратура в момента в Богословския факултет. Поклонническото пътуване е подкрепено от Българската православна църква, защото според думите на знеполския епископ Йоан, това е неподправен израз на вярата, пък и укрепва физическите и духовните сили. Младите хора, щом имат такава благочестива изява и искат да го направят, е много по-добре това да направят, отколкото онова, което ние виждаме и без друго в нашето съвреме. Крайно време е Българската църква и Българското православие да започне по-активно да участва в икономически и стопански живот. Поклонническото пътуване ще следва местата, където приживе чудотворство свети Иван Рилски. Така през следващите дни християните ще се отдадат на молитва на седемте Рилски езера, ще беседват на църковна и религиозна тематика и накрая ще се поклонят пред мощите на Рилския чудотворец в едноименната света обител.